Премиерът Бойко Борисов разпореди на МВР и ДАНС да направят проверка на издадените български паспорти на чужди граждани за последните 5 години. Министър-председателят изисква резултатите от възложената инспекция да бъдат предоставени във възможно най-кратък срок. Припомняме, че в края на миналия месец при спецакция в Държавната агенция за българите в чужбина бяха задържани над 20 души по подозрение за участие в престъпна група, която издавала на чужди граждани документи за самоличност. Срещу това, според прокуратурата, замесените в схема са получавали подкупи. По случая бяха повдигнати 3 обвинения, включително и на председателя на агенцията Петър Харалампиев. Той се смята за ръководител на престъпната група. Според прокуратурата, на седмица неправомерно са издавани над 30 удостоверения за българско гражданство.